Искате ли да опитаме нещо наистина странно с продуктите на Yves Saint Laurent? Започвам с едно разкошно червило. Сега всички очаквате да го нанеса върху устните, но аз ще го нанеса върху очите. Видях този трик наскоро и просто трябваше да го тествам. И пратката от Yves Saint Laurent дойде точно на време за експерименти. Използвам червилото Rouge Pure Couture и като руж, както и съвсем малко върху устните. Един пласт от феноменалната спирала Lash Clash е напълно достатъчен. И завършвам тази огнена визия с новия Black Opium Over Red за стимулиране на всички сетива. Как ви се струва? Напишете ми в коментар. Искате ли да опитаме нещо наистина странно с продуктите на Yves Saint Laurent? Започвам с едно разкошно червило. Сега всички очаквате да го нанеса върху устните, но аз ще го нанеса върху очите. Видях този трик наскоро и просто трябваше да го тествам. И пратката от Yves Saint Laurent дойде точно на време за експерименти. Използвам червилото